Трябва ли да чакам, беби, ден, два или три? Трябва ли да тръгна пак по твоите следи? Не, аз не знам дали ще бъдеш там. Имаме ли време, малко час, два или три? Очите ти кафе ли пак оставиха седи? Не, аз не знам дали това си ти. Четири дни и осем часа ти го е без те. Всяка нощ облечена в моите мечти.